Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как да настроите XAMPP и съответно локалната инсталация на WordPress по такъв начин, че да може да я разгледате на вашето мобилно устройство и да направите тестове преди да качите готовият сайт на Production Server. За целта първо трябва да направим следното. Отиваме на Localhost и изписваме XAMPP. Натискате Enter и би трябвало да видите този екран. Ако случайно виждате екранът, който е по подразбиране с логото на XAMPP и отдолу опции за избор на език, просто изберете един език по ваш избор, примерно английски, и XAMPP автоматично ще ви пренасочи към този екран. В него трябва да кликнете на Security. Съответно, тук виждате информация до каква степен е обезопасен XAMPP сървъра. Зеленото означава, че всичко е ОК, червеното означава, че има проблем, жълтото означава, че съответно статуса на съответната настройка е неизвестен. В нашия случай трябва да постигнете зелена светлина за първия ред. За целта кликнете просто на този линк и въведете в това поле някакъв юзър и някаква парола. Тази отметка ние поставяйте. Когато сте готови с паролата, просто кликнете на този бутон и съответно, когато кликнете отново на Security, ще видите този ред в зелена светлина, както е в моя случай. Следващата стъпка е промяна на адреса, на URL адреса на самия WordPress. Виждате, че в момента инсталацията е localhost WP. За да променим това, се връщаме в настройките, отиваме на генералните настройки и виждате, че в тези две полета localhost трябва да бъде премахнато и там трябва да сложим IP адреса на компютъра, на който е направена локалната инсталация, за да може да въведете този IP адрес с наклона черта WP или както е префикса на вашата локална инсталация в мобилното устройство, което ще използвате, за да може всичко да бъде изобразено коректно. В противен случай, ако в момента въведете просто IP-то и въведете след това WP, сайта ще се зареди, но няма да работи коректно, защото всички вътрешни връзки на WordPress в момента използват localhost, WP и оттамната, както е останалата част от URL-а. Затова първо трябва да откриете вашия IP адрес. Отваряте command prompt-а на Windows и изписвате ipconfig. Съответно виждате информация за всичките налични адаптери и връзки, които в момента са активни на този компютър. В моя случай аз използвам обаче Wireless LAN адаптер, затова отивам на него и гледам каква информация е налична. Ако вие сте вързани чрез кабел, най-вероятно тази информация, която е налична тук, ще бъде налична отдолу под Ethernet Adapter Local Area Connection. Но в моя случай аз използвам Wireless LAN адаптера, затова необходимата информация за IP-то е тук. И виждам на този ред какво пише. Пише 192.168, съответно 0.104. Това е IP адреса, който трябва да въведа в WordPress на място на localhost. И съответно точно това ще направя в двете полета. Така, когато съм готов с това нещо, трябва да кликна на Save Changes. Сега ще забележите, че WordPress ще ме изхвърли от сайта и ще ме пренасочи към логин скрина. Но забележете, тук горе, вместо localhost, вече пише IP адреса, който въведохме. Нека да се логнем в сайта и ще видим, че всичко ще се работи коректно. Нека да отидем на home page-а и съответно, ако задържа мишката на тази публикация, виждам отдолу 192.168.0.104 WP, примерна публикация за nofollow линкове. Съответно, в момента, ако въведете този URL на мобилното устройство, което притежавате в браузъра съответно, този сайт ще зареди и ще видите мобилната му версия. В края на този видеоурок ще ви предоставя скриншоти, които съм направил от моето мобилно устройство на някои от страниците, които са заредени от XAMPP. Ще ги видите съпоставени спрямо изгледа на страницата на десктоп режим и ще се убедите, че всичко работи коректно. Тоест всичко най-необходимо, което трябва да направите е първо да обезопасите XAMPP по начина, по който ви показах и след това да промените адреса
в WordPress. Сега нещо много важно. Тъй като е възможно, особено както сте на LAN, то wireless LAN, да получите различно IP, когато се вържете следващия път към въпросния рутер. Поради тази причина, когато приключите тестовете над мобилното устройство, моля, върнете се отново в генералните настройки и премахнете IP адреса и върнете localhost. По този начин ще си спестите евентуални проблеми в последствие. Отново трябва да се кликне на Save Changes. Отново ще бъдете изхвърлени към логин скрина, но при логване ще видите, че всичко се работи коректно, т.е. както беше преди малко в началото. Това е, приятели. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги отправите към мен. Може да оставите коментари под този видеоурок. Може също така да се свържете с мен по един от начините за контакт, предоставени в съответната страница на OptiBG. За мен ще бъде удоволствие да се опитам да ви помогна. До нови срещи, приятели!